Комисията за защита на личните данни откри злоупотреба с лични данни, извършени от политически субекти по време на изборите за евродепутати. Институцията е проверила 59 политически субекта, а причина за проверката са подадените 1300 сигнали и жалби на избиратели. От парламентарно представените партии, ДПС е с най-малко сигнали и жалби, а с най-много сигнали е Атака. Коалиция за България има 6 жалби и 8 сигнала, а ГЕРБ 3 жалби и 7 сигнала. В хода на проверките комисията констатира следните предпоставки за злоупотреба с лични данни във връзка с изборния процес. Невъзможност за идентифициране на конкретна политическа партия, събрала подписи на граждани в случаите, когато партията е част от състава на коалиция. Невъзможност да идентифицираме конкретния представител на партията, пред когото са положени подписите. В момента се извършва анализ на писмените доказателства и е възможно да бъдат наложени административни наказания, глоба в размер от 500 до 10 000 лева. За да не се стига до там, Комисията за защита на личните данни отправи препоръки към участниците в изборите, гражданите и Централната избирателна комисия. Според комисията, партиите трябва да се регистрират като администратори на лични данни в комисията и да поддържат в актуално състояние информацията в публичния регистър. Комисията апелира към граждани да искат от политическите субекти информация с каква цел обработват личните им данни. На ЦИК комисията препоръча да изисква от участниците в избори да представят актуална информация при регистрацията им за участие в изборите.